Здравейте отново, приятели на GameplayBG. Аз съм Жоро, а вие вече сте със следващият епизод от превъртането на Call of Duty 2. Виждате в момента в самия дневник пише 15 януари 1943 година, Сталинград, снеговито минус 30 градуса. City Hall в момента. И получаваме първия си чекпоинт. Нека видим сега какво ни предстои. Естествено се разбира, че ще има отново свирепа битка. Тук, ето, още от началото на нивото започваме. Да видим какво ще ни очаква тук. Вече тези нива насам не ги помня. Но граната, която се разминах с нея доста случайно, бих казал. Ето го. Хайде де. Добре. Доста добре за начало. Хвърляме една граната. Нека видим. Да, попадна в целта си. Уоу! Задно салто почти, но мисля, че беше с фатален край този път това задно салто. И виждате какъв освирипен огън нахвърлят. Просто като питбули се нахвърлят тези немци, но просто няма да имат кой знае какъв късмет. Не само вие можете да хвърляте гранати, момчета. Отново попадна в целта. Както никога до сега. В предишните епизоди винаги пропускам. Което направо доста ме беше отчаяло един вид. Виждаме, каската направо му литна. Нека да ги поздравя с още една гранатка. Разчистихме пътя. Да видим сега какво ще ни предстои. Тук, от тук явно трябва да се върнем. Така. Лошо, много лошо. Почитам да пусна Кар-98К. Пушката би ми свършила по-добра работа, макар че е по-бавна. Нанася доста по-големи щети. Виждате. Покажи се, покажи се. Хайде да не се крие. Не се крие, извинете. Днеска като цяло, днес не ми върви коментарът никак даже. За което се извинявам, ако забележите нещо по-странно от обикновеното. Много лошо го простреляхме този в рамото. Но ето, че се справяме и с тази групичка. Сега да видим какво ще ни предостави играта. Трябва да се движим насам, доколкото виждам. Получихме и чекпоинт. Първият е долу, но неуспешно убит. Още е жив. Какъв късмет, че клекна. Удар с приклада на оръжието. И продължаваме. Взехме си, между другото, и патрони за нашата пушка. Виждаме тук. Забихме се точно в разгара на мелето. Вземи си една гранатка. Сега да видим какво ще стане. И двамата ще... Уоу! Тук не е Hollywood Peach. Подаваме се с Е. Което, естествено, не беше толкова успешно, колкото го бях планирал. Още една граната фърлям. Да видим какво ще постигнем. Лошо, лошо. Не можах да бутна картичаря, което беше целта ми. Но ето, че успях да нахуя по-точно в тяхната територия. Нека видим сега какво става. Трябва да сложим динамит, който ще взриви вратата. Нека видим, това ще бъде красиво. Определено направо избихме пантите. Но какво става, каква е тази тъмница? И това беше тази мисия, извинявам се, за което толкова кратичко, но все пак това по-точно беше от предишния епизод мисийката. Извинявам се, че беше толкова кратичка, следващата ще бъде малко по-дълга и надявам се да ви беше интересно. Очаквайте съвсем скоро следващият епизод. Приятно гледане и благодаря за отделеното време.